Merhaba arkadaşlar, yeni eğitim serimizle beraberiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hoş geldiniz. Добре дошли. Добре дошли. İyi misin? Добре ли си? Добре ли си? İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın? Добре, благодаря ти. Добре, благодаря ти. Ne yapıyorsun? Какво правите? Какво правите? Bulgarca konuşabiliyor musun? Говорите ли български? Говорите ли български? Biraz konuşabiliyorum. Мога да говоря малко. Мога да говоря малко. Size nasıl yardımcı olabilirim? Как мога да ви помогна? Как мога да ви помогна? Bu adrese nasıl gidebilirim? Как мога да отида на този адрес? Как мога да отида на този адрес? Yürüyerek gidebilirsin. Можете да отидете пеша. Можете да отидете пеша. İki sokak ileride. Две улици по-нататък. Две улици по-нататък. Instagram'ın var mı? Имате ли Инстаграм? Имате ли Инстаграм? Hayır, kullanmıyorum. Не, не го използвам. Не, не го използвам. Aç mısın? Гладни ли сте? Гладни ли сте? Hayır, aç değilim. Не, не съм гладен. Не, не съм гладен. Bana günlük hayatından bahseder misin? Разкажете ми за ежедневието си. Разкажете ми за ежедневието си. Sabah 8'de uyanırım. Събуждам се в 8 часа сутринта. Събуждам се в 8 часа сутринта. Her sabah duş alırım. Вземам душ всяка сутрин. Вземам душ всяка сутрин. Duştan sonra kahvaltı yaparım. След душа закусвам. След душа закусвам. Kahvaltı sonrası giyinir ve işe giderim. След закуската се обличам и отивам на работа. След закуската се обличам и отивам на работа. Günlük işlerimi planlar ve maillerimi kontrol ederim. Планирам ежедневните си задачи и проверявам електронната си поща. Планирам ежедневните си задачи и проверявам електронната си поща. Akşamları spor salonuna gidiyorum. Вечер ходя на фитнес. Вечер ходя на фитнес. Вечер ходя на фитнес. İnternetten televizyon veya spor videoları izliyorum. Гледам телевизия или спортни видеоклипове от интернет.
Гледам телевизия или спортни видеоклипове от интернет. Genelde işe metroyla giderim. Обикновено ходя на работа с метрото. Обикновено ходя на работа с метрото. Обикновено ходя на работа с метрото. Genellikle yemeklerimi pişirir ve iş yerime götürürüm. Обикновено сама приготвям храната си и я нося на работното място. Обикновено сама приготвям храната си и я нося на работното място. Akşamları cilt bakımı yapıyorum ve saat 11'de uyuyorum. Вечер се грижа за кожата, а в 11 часа заспивам. Вечер се грижа за кожата, а в 11 часа заспивам. Hafta sonu sinemaya gitmeyi çok severim. Обичам да ходя на кино през уикенда. Обичам да ходя на кино през уикенда. Обичам да ходя на кино през уикенда. Her hafta sonu arkadaşlarımla dışarı çıkarım. Всеки уикенд излизам с приятелите си. Всеки уикенд излизам с приятелите си. Всеки уикенд излизам с приятелите си. Birçok arkadaşım var. Имам много приятели. Имам много приятели. Имам много приятели. Onlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Обичам да прекарвам време с тях. Обичам да прекарвам време с тях. Обичам да прекарвам време с тях. Yılda bir kez tatile çıkarım. Вземам си отпуск веднъж годишно. Вземам си отпуск веднъж годишно. Вземам си отпуск веднъж годишно. Tatillerimi genellikle Türkiye'de geçiririm. Обикновено прекарвам ваканциите си в Турция. Обикновено прекарвам ваканциите си в Турция. Обикновено прекарвам ваканциите си в Турция. Türkiye benim için eşsiz bir ülke. Турция е уникална страна за мен. Турция е уникална страна за мен. Турция е уникална страна за мен. Çok güzel ve çok ekonomik. Много хубаво и много икономично. Много хубаво и много икономично. Много хубаво и много икономично. Londra'ya gitmek için taksiye ihtiyacım var. Имам нужда от такси, за да отида до Лондон. Saat kaçta? В колко часа? В колко часа? В колко часа? Mümkün olduğunca çabuk lütfen. Колкото е възможно по-скоро, моля. Колкото е възможно по-скоро, моля. Gelmesi ne kadar sürer? Колко време ще мине, докато дойде? Колко време ще мине, докато дойде? 15 dakika. 15 минути.
15 минути. Modern Sanat Müzesi'ne nasıl gidebilirim? Как мога да стигна до музея за модерно изкуство? Düz devam edin ve ikinci sağa dönün. Тръгнете направо и поемете по втората надясно. En yakın metro istasyonuna nasıl gidebilirim lütfen? Как мога да стигна до най-близката метростанция? Süpermarkete varana kadar bu caddede ilerleyin. Вървете по тази улица, докато стигнете до супермаркета. Süpermarketi geçin ve sola dönün. Минете покрай супермаркета и завийте наляво. Bir sonraki trafik ışığından sağa dönün. На следващия светофар завийте надясно. Buraya yakın bir eczane var mı? Има ли аптека наблизо? Има ли аптека наблизо? Beni takip edin. Seni oraya götüreceğim. Следвайте ме. Ще те заведа там. Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Благодаря ви, това е много мило от ваша страна. Bu otobüs şehir merkezine gidiyor mu? Този автобус пътува ли до центъра на града? Opera binasının önünde duracak mı? Пред операта ще спре ли? Пред операта ще спре ли? Burada oturan var mı? Някой седи ли тук? Някой седи ли тук? Bu koltuk dolu mu? Заето ли е това място? Заето ли е това място? Özür dilerim, eşim burada oturuyor. Съжалявам, но жена ми седи тук. Съжалявам, но жена ми седи тук. Central Park'a kaç durak var? Колко спирки е до Централния парк? Колко спирки е до Централния парк? 4 durak var. 4 спирания. 4 спирания. 4 спирания. Hastaneye gitmek için nerede ineceğim? Къде да сляза за болницата? Къде да сляза за болницата? Roma'ya bir bilet istiyorum, lütfen. Искам билет до Рим, моля. Искам билет до Рим, моля. Yarın hiç tren kalkıyor mu? Има ли влак утре? Има ли влак утре? Има ли влак утре? Roma'ya giden 2 tren var. До Рим има 2 влака. До Рим има 2 влака. Biri sabah 10:20'de, diğeri ise akşam 5'te ayrılıyor. Единият тръгва в 10 часа и 20 минутича, а другият в 17 часач. Saat 10:20 trenine bir bilet ayırtmak istiyorum, lütfen. Искам да резервирам билет за влака в 10 часа и 20 минути, моля. Tamam. Bu sizin için rezerve edildi. İyi yolculuklar. Добре, това е резервирано за вас. Приятно пътуване. Doğum günü partime gelmek ister misin? Искате ли да дойдете на моя рожден ден? Искате ли да дойдете на моя рожден ден? Çok isterim. Partiniz ne zaman? Бих искал. Кога е вашето парти? Bu akşam yemeğe gelmek ister misin? Искате ли да дойдете на вечеря тази вечер? Искате ли да дойдете на вечеря тази вечер? Bu çok hoş olurdu ama önceden ayarlanmış bir işim var. Би било чудесно, но имам предишна уговорка. Başka bir zaman gelmeyi çok isterim. Ще се радвам да дойда друг път. Ще се радвам да дойда друг път.
Merhaba, içeri gelin. Здравейте, влезте. Здравейте, влезте. Здравейте, влезте. Merhaba, sizi gördüğüme sevindim. Здравейте. Радвам се да ви видя. Teşekkür ederim, burada olmanız benim için bir zevk. Благодаря ви. За мен е удоволствие да сте тук. Yolculuğunuz nasıldı? Как премина пътуването ви? Как премина пътуването ви? Bir trafik sıkışıklığı yaşadım ama sonuçta oldukça sorunsuzdu. Имах задръстване, но като цяло беше доста гладко. Çok güzel bir evin var. Имате прекрасна къща. Имате прекрасна къща. Имате прекрасна къща. Teşekkür ederim, sana etrafı göstereyim. Благодаря ти. Нека те разведа наоколо. Rahatınıza bakın. Настанете се удобно. Настанете се удобно. Настанете се удобно. İçecek bir şey ister misin? Искате ли питие? Искате ли питие? Искате ли питие? Evet, lütfen, neyiniz var? Да, моля. Какво имаш? Да, моля. Какво имаш? Довиждане. Довиждане. Довиждане.